участвали на много международни конкурси и награди. Са печелили в Перник, Широка Лъка, Сливен, Ямбол, Карлово, Пазарджик, Панагюрище и много, много, много други места, не само в България, но и в чужбина. Силни аплодисменти за Варвара! Групата е от 3 годишна възраст до 75-80. Участници са предимно мъже, не са малко, така че силни аплодисменти за прекрасната група. Подготовката на празника започва 2 месеца преди Василев ден, на Димитров ден, 26 октомври.